За почеток, господине Врапчев, доколку си има предвид насловот како метафора, заедничка историја, заедничка глупост, колку беше тешко или лесно да се организира овој проект заедно со вашите македонски колеги карикатуристи? Ами не сме срещнали абсолютно никакви проблеми. Имаше разбиране от двете страни и, как да ви кажа, двете общности на карикатуристите и въобще на артистите и на хората, които се занимават с култура, работят много добре заедно и всъщност от едните към другите течаха връзките и така се организира изложбата. Тя се организира много набързо, но с голямо желание и резултатите ще бъдат видни до вечера. Тя се организира, това искам да подчертая, от Клуба за българо-македонско приятелство. Това е нашата втора проява. Първата беше в София, тази изложба ще бъде в Скопие. И нашия замисъл е чрез карикатурата, чрез сатирата, чрез хумора да се усмихнем, да махнем това напрежение на отношенията, в което се виждат нещата твърде сериозно. А когато човек се отдалечи, когато се усмихне, вижда и себе си, вижда и другите по друг начин и вижда, че по-важните неща са други. По-важните неща са хората, по-важните неща са отношенията. И всъщност ние искаме да наваксаме това, връзката между двете общества, тъй като връзката само между политиците за тези 5 години след подписване на договора се оказа недостатъчна. А връзката между хората и обществата е на едно невероятно добро ниво. Аз през целия си престой до сега, аз съм идвал много пъти в Македония, просто на едно място не съм чул лоша дума, на едно място някой не е реагирал, напротив, срещам само усмихнати и мили хора и мен това изключително ме радва и ми се радват, че съм от България, че съм тук, така че ние искаме да наваксаме това нещо. От връзката между двете общества, на ниво хора, професионалисти. По суштина требаше да се нацртат карикатури кои што ќе бидат духовити, сатирични, без навреди и малку да ја целата атмосфера симнат, да ја приземјат и по суштина да се народот, ако може, насмее. Кои беа предизвиците со кои се соочивте во оваа изложба, да кажам? Предизвиците. Јас сум карикатурист. Мене секогаш ми е предизвик, посебно во политиката, посебно политичарите, посебно ова време кога што политичарите, да не кажам дека не треба карикатура за нив да се прави, затоа што, ајде да не ги навредам, не се далеко од карикатура. Кои се пораките кои ги разоткриваат карикатурите кои имаме можност да ги видиме тука во Скопје? Имајќи предвид дека хуморот и сатирата многу пати ни разоткриваат нешта за кои што многумина се плашат гласно да говорат, меѓутоа уметноста тоа го кажува. Точно така и затова, мислейки какво да направим, решихме да изложба карикатура, точно защото може да кажем много неща, без да рискуваме това да доведе до повторно уплах, сблъсък или някой да обвини, че някой обижда другия. Защото много пъти ние се обиждаме, ние сме тези, които тълкуват през собствената си призма, а този отсреща искал да каже друго. И карикатурата, макар често пъти да е насочена към нещо злободневно, най-важното в нея е, че тя усмива човешките качества, лошите, винаги, и издига добрите. Така че смятаме, че по този начин може да се видиме в една друга светлина и смеейки се заедно, да продължим напред. Първо и най-важно ми е да се согледам сам себе и да се по можност јас изкритикувам, па да имам право другите да ги критикуват. Така и моите карикатури, бар јас мислам дека е така. Прво ја взимат на критика, на она јавна представување во карикатурата, нашата политика, нашите политичари и нашите работи кои што треба да ги направиме, не ги правиме и допринесуваме да се случи ова што се случува, па дури после, откако нашите ќе ги карикатура представам, тогаш взимам и имам право и другите да ги анализирам. Дали уметноста има моќта да ги промени овие нешта
и колку мееме да ги чуеме пораките на уметниците и дали конечно уметниците го имаат разумното решение за бугарско-македонските односи. С една изложба няма да стане. Тези 5 години от подписването на договора можеше да има много изложби, можеше да има много соработки, както казвам. Можеше да се направят много неща, но като че ли това липсваше. Диалога остана на ниво политици. Смятам, че изкуството само по себе си не дава отговори. То задава въпроси. Но верният отговор се крие зад верния въпрос. Мисля, че твърде дълго време си поставяхме грешни въпроси. Ако повече общуваме, ако повече неща правим заедно, защото всяко едно създаване е творчество, то е креативност, тогава много въпроси ще отпаднат от само себе си. Няма да имаме нужда от отговори, няма да ги поставяме. И всъщност затова почваме тези усилия да се сближаваме на човешко ниво, на ниво на общества, да има диалог. Това е. Изкуството не дава отговори. Ова време кое што сега го обработуваме не е она време кое што во минатото делуваше и знаеше да ги усмери дури политичарите, затоа што една од најжестоките критики е карикатурата. Таква карикатура, само ако ви спомнам дека, ајде да кажеме, Черчил, кој уживаше в карикатури, кои што дури и за него се правеа и се критикуваа неговите потези, дури и самиот тој црташе карикатури, а да не збориме за Рузвелт, кој што исто така ги обожаваше карикатурите наменети против него, потоа Дегол ги собираше карикатурите и уште поважно што е секој мандат кој што го имаше во Франција, го отвараше со тоа што ги повикуваше карикатуристите да кажат се за неговата пропаганда. Сега можете да замислите какви се тие политичари, а денешните политичари изазовот се направија да карикатурата ја уништат како во Македонија, така во Бугарија. Овој потек што го направи господинот Врапчев, ми беше драг баш од тој аспект. Колку толку карикатурата да ја вратиме на оние позиции кои што во златното доба на карикатурата ги имаше.